Тук ли са всички? Много срещи, живи и здрави всички. Почваме да броим до друга. Всичко добро. Живи и здрави, да се видиме пак, че благодарим за гостоприемство, беше невероятно. Невероятно. Значи, ама много добре. То направо много добре. Почти в... Аха, там е гроба на Баба Ганга. Гроба на Баба Ганга. Давай. Боли да ви смете.
Мишки не може. Ето да има. Дайте идвай тук да ми